Добро утро. Епизод номер 425 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Поем Петров и темата за тази сутрин е: дъждът не може да намокри мокрия. Дъждът не може да намокри мокрия. Това естествено, този дъжд е метафора за трудностите, които всеки един екип усеща на гърба си, преследвайки целите си. А това дали е мокър или сух човека, мокър е тогава, когато дори съвсем наскоро го е валял дъжд, или зимо студен дъжд съвсем наскоро. А дъждът може да е мокър само сухия. Т.е. човека, който по някакъв начин се е предпазвал или не е бил изложен на някакви затруднения. Какво се случва с това тогава, когато човек е мокър? Има ли страх от това да излезе и да се намокри от дъжда? Няма го. И целта на този подкаст епизод е всъщност да ви поканя да насочите вниманието си към, естествено на първо място към себе си, но в връзка с хората, на които или по-скоро които предпазвате от дъжда. При положение, че работата ви изисква преодоляване на някакви препятствия, т.е. ходене и по време на дъжд, което означава и намокряне, какво? Това да ги предпазвате хората от дъжда означава да бъдат винаги сухи, и когато трябва да се излезе навън и всъщност нещо да бъде свършено, в тях естествено ще се появи страха от това да не се намократ. Но по-интересно е защо при вас се получава или се появява въобще желанието хората да не се намокрят, т.е. да бъдат сухи през цялото време. Това е по-интересният въпрос. Тук малко това завива вектора към онази матрица на Юркинг и Дундуркинг, в това, когато дундуркате хората, нали, в един момент се получава детска градина. Няма нищо по-хубаво от това, просто пълно смъкване на картите, още от самото начало, когато хората идват в екипите. Пълно смъкване на картите за това каква е работата, какви са дъждовете, през които ще трябва да се ходи, и че хората ще бъдат намокрени. Толкова просто. Всички останали опити да се пазят, да се заобикалят, да се почувстват добре, всъщност ще доведе до едно основно нещо, и то е разминаване в очакванията. Тоест тогава, когато хората биват посрещани в екипите с едни фанфари, с всичко така, с едни червени ленти, с всичко е цветя и рози. И тогава обаче, когато реално трябва да положат усилия, и в един момент, още на втория, на третия месец, почват да напускат. И това е феномен, който още от миналата година го забелязах, където двама клиента се оплакаха, че драматично хората напускат някъде около третия месец, след като бъдат наети. Някъде около третия месец е мястото, където вече са применили първоначалното си обучение, въвеждане и така нататък, и горе-долу вече трябва да се очакват, да се справят самостоятелно до някъде в някои области. Вече зависи от това каква е работата на самия екип. Но посланието на този епизод е наистина на първо място, че не можете, дъжда не може да намокри мокрия, т.е. ако хората са си мокри и са свикнали с студената вода, и студения душ няма да ги плаши, но така ще попаднете на малко хора, които са дошли при вас мокри и не ги е страх от дъжда. Но въпросът е, ако са сухички и 3 месеца във фирмата седят сухи, поради какво, поради каква причина всъщност изчаквате да мина 3 месеца и след това да пуснете студения душ или дъжда, да ги оставите да се намокрят. Лично за мен този романтичен период, в който хората се наемат, не би трябвало да бъде романтичен, а би трябвало да бъде най-стряскащия и най-неприятния. Защото след това да е по-лесно. Сега, в тези условия, които имаме в момента, с уж нямането на хора, но това е пълен мит, че няма хора. Хора има и голяма част от хората всъщност искат да са точно на такива места, където има
Нещата се казват такива, каквито са. Няма изкуствена хармония, няма така маскиране зад едни обещания и след това реално на работното място се получава нещо друго. Така че въпросът не е в какви са очакванията на хората, а какви са, кои са нещата, които вас ви спира точно от самото начало да кажете, че дъждове ще има и на нас ни трябват мокри хората. Т.е. хора, които не се притесняват от дъжда. Ами това беше за днес. Дъждът не може да намокри мокрия. Отново, дори да става въпрос за хора от вашия екип, истинският въпрос е, ако държите хората си, нали, да не се намокрят, да не се така, да изпитат неприятностите на студения душ или на студения дъжд, кое го предизвиква това у вас? И може да вземете една-две минути просто върху това фокус и да видите, че в крайна сметка това да държите хората, нали, незащитено, на сухо, всъщност ви изиграва лоша шега в един момент. Обичайно около третия месец. Това беше за днес, епизод 425. Дъждът не може да намокри мокрия. Кай не ви, нали? Дори да си намокрите хората преди да е дошъл дъжда, така че да няма страх от намокрене. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.